покажем демонстративно видео как в нашата клиника поставяме инжекции с Мериоферт. Преди да пристъпите към поставянето на инжекциите е важно да знаете точната дозировка на Мериоферта, който ще поставяте. Ние работиме с Мериоферт от 150 единици, Мериоферт от 75 единици, макар че не е съвсем очевидна, те имат сериозна разлика помежду си. Цветовете са различни и най-вече надписа с единиците е различен. Освен това е важно да си измием хубаво ръцете и да си осигуриме спокойно място за поставянето на инжекциите. В случая ще покажем как се разтварят 450 единици Мериоферт. За целта имаме 3 прахчета от 150 и 3 разтворителя. Като ще използваме само един от трите разтворителя, другите два са ни излишни в случая. Почукваме леко по капачето на разтворителя, за да може цялата течност да е вътре. След което срещу червената точка счупваме капачето на разтворителя. Имаме и подготвени сет от дебела игла и тънка игла и спринцовка. Взимаме дебелата игла, поставяме я на спринцовката и изтегляме разтворителя. След което сваляме пластмасовото капаче на първото прахче и слагаме водата в него. Леко разклащаме и изтегляме прахчето. Преди да поставим разтворителя във второто прахче е важно да обезвъздушиме до голяма степен на спринцовката. Като е важно да не губиме от разтворителя. Слагаме в второто прахче. Отново разклащаме и изтегляме получения разтвор. След което пак обезвъздушаваме и поставяме в третото прахче. Разклащаме и вече имаме разтвор 450 единици Мериоферт. Тогава сваляме дебелата игла и слагаме тънката игла. Обезвъздушаваме напълно и се подготвяме да поставим иглата. Поставянето на инжекциите винаги трябва, когато човек сам ги прави или независимо от това, винаги трябва да става в седнало или легнало положение на пациента. Забиваме иглата по ъгъл 45 градуса в кожна гънка на корема, около и под пъпа и инжектираме веществото. Може да бъде дезинфекцирано мястото на инжекцията преди самото инжектиране със спирт. Общо взето това е сравнително лесно е направено и всеки сам може да го направи вкъщи.